Здравейте от мен, Деси Цонева. Не се очудвайте, ако през екрана е нахлул аромат на топло, горещо и наистина хубаво кафе. Това е защото се намираме в шоурумът на кафе Светема, където ще си поговорим малко за продуктите, които предлагат и какви са качествата наистина на хубавото кафе. С мен е Владимир Томов, който е заместник търговски директор на дружество Светема. Разкажете ми малко за развитието на фирмата през годините. Като една компания, която е започнала от една идея, през всичките години от самото създаване на компанията през 1994 до ден днешен, компанията естествено претърпява своите трудности и хубави моменти, но достигайки на този етап, в който основната движеща цел на компанията е свързана с нейната идея и възможностите тези идеи да бъдат реализирани, смятам, че всички трудности, които дори да срещнеш по пътя си, винаги могат да бъдат преодолявани. А колко са продуктите, които предлагате днес на пазара и какви са те? Но в момента разнообразието на продуктите, които компанията предлага на пазара е доста голямо. Основно съсредоточени в производството на кафе. Компанията има над 40 вида продукти, които предлага в различните ценови категории, които да бъдат адекватни за българския пазар и съответно за вкусовите характеристики и желанията на потребителите. Вие все пак сте един от лидерите на българския пазар, но малко или много все още се ви това закоравяло българско мислене, да си мислим винаги, че чуждото е по-добро от нашето. Наблюдава ли се това и във вашия сектор и как мислите, че това би могло да бъде изкоренено? Така е, съгласен съм с това, което казвате. Нормално е да бъде така, имайки предвид историята на нашата страна и развитието, което претърпява. Със сигурност интереса към чуждите продукти е доста голям, тъй като хората преди години не са имали въобще възможност да ги опитат и да имат досег до тях. Но това, което нашата компания успява да направи, е винаги да поддържа едно добро качество. Едно много високо качество на продуктите си, едно високо качество, постоянно приоткривайки нови и търсене на нови нишни продукти, които да наложи на пазара, да въплете историята, която има, качеството и традициите, които е създава през тези години, за да може да достигне до крайния клиент и в крайна сметка да покаже, че българският продукт с нищо не може да отстъпи на международните компании. Откъде доставяте суровините? Суровините се доставят от цял свят. Работейки с фьючерсните фондови борси, ние успяваме да намерим най-добрата продукция в цял свят. Това са всички южноафрикански страни, Индонезия, Пакистан, въобще всеки един производител на кафе, откъдето всъщност купуват и всички големи международни компании. По това може да съдите за мащабите на компанията и за качеството на продукцията, която се предлага. Само да вметна, че екипът на Cold Fashion от повече от година и половина пие само и единствено кафе с Петема и наистина сме напълно убедени в качеството. Поздравления за хубави избор. Добре, как ще характеризирате кафе с Петема с две думи? Кафе с Петема има един уникален чар. Едно свое собствено име, мога да кажа, защото е силно изграден бранд с много наложено познание относно на клиента и това всъщност е част от работата и различните канали, които Петема покрива на българския пазар, като започнете от хорека, минете през ритейл, през търговци на едро, вендинг апарати, офис програми за нашите клиенти, и което и всъщност офисите, които Петема представителство, които открива в другите държави, е показателно за качеството на продукта и за вече наложения такъв, което позволява на хората да търсят този продукт сами. В кои други държави продавате, сте се наложили като марка? Едно от първите представителства, които Петема има собствено, това е в Турция, като много близка държава, една страна, която пък кафе тип джезве е доста популярно, така че един от продуктите, с които като продукто разнообразие портфолиото разполага, е доста адекватно за тамошния пазар. Развитието на пазара в момента имаме доста добро присъствие в Русия, в момента
имаме търсене от арабския свят като продукция. Така че малко по малко и то даже по някой път с доста бързи темпове се разраства работата на компанията. Екипът на GoFashion ви желая още едно по-голямо разрастване. Аз ви благодаря за това интервю. Успех! Окей. Okay. Сега от търговската част нека да преминем малко към технологичната. Именно с мен е Пламен Николов, ръководител лаборатория на кафе Статема. Добър ден, здравейте, много ми е приятно да си поговорим. Разкажите ми точно на какво се изразява вашата длъжност. Моята работа е да контролирам качеството на кафето. Още от плантацията ми се изпращат мостри с сурово кафе, които гледам дали отговарят на изискванията по международните стандарти за съответния вид кафе. Дегустирам кафето, ако всичко е окей, имаме международен отдел, който закупува това кафе. И след това кафето идва тук във фабриката, което е купено, и аз го сравнявам дали съответства на тази мостър, която е изпратен от плантацията, пак го дегустирам и тогава се приемам в фабриката. А именно какви качества трябва да притежава наистина качественото кафе? Качествените кафета трябва да имат силно изразен аромат и силни тонове вкусове, такива, които се хващат и от потребителите, и от такива хора като мене, които хващат точните нотки. Това е като при парфюми, вина, всичко. Какви са различните качества на различните сортове? Тоест, какви са вкусовите характеристики на различните сортове кафе? Значи, с които вие предлагате? Кафето по принцип, по ботанически произход е два вида. Арабика и робуста. Тези два вида се различават както на външен вид, така се различават и по вкусовите си характеристики. Арабиката е силно ароматно кафе и кисело на вкус, докато робустата е горчиво кафе и леко неутрално някои от робустите. И те повече дават плътност и каймак на напитката, докато арабиката не дава толкова каймак. И още да ви кажа, че арабиката хората мислят за много силно кафе, а тя всъщност съдържа кофеин наполовина на робуста. А вие сте пак като ръководител на лабораторията, може би сте малко алхимик. Правите ли някакви специални комбинации от различни сортове кафе? Всичките кафета тук във фирмата, като блендове, които са, съм ги направила. И как се прави едно кафе? Едно кафе е съчетание от много вида. Хубавото кафе е съчетание от много вида арабика. И ако е чиста арабика, пак много вида арабика, може да се направи бленд между арабика и робуста. Има кафета само от робуста. А добавят ли се някакви допълнителни аромати? Аромати се добавят само на кафетата, които са декларирани, че са с добавен аромат. Че са парфюмирани с миризма на шоколад, с миризма на ванилия, на лешник. Да. Тоест, вие гарантирате, че кафе с Петема наистина е едно качествено кафе, минало през всички възможни тестове. През всички тестове минава и дегустационни, и както има и изискване на агенция по храните за пълна преследимост, от плантацията до крайния продукт. Добре, и един въпрос извън темата. Винаги съм се чудила, защо в магазините за парфюми, когато пробваме даден парфюм, ми дава да хапнем по едно зърнце кафе, за да си сменим аромат? Защото кафето неутрализира миризмата на парфюма и затова ви дават зрънци. Но при самите кафета, просто като се прави дегустация, там се изплаща. Се пие вино. При пиенето на вино, дегустацията на вино е, да. При нея се консумира продукта, докато при кафето, просто като се прави дегустация, то е също. Благодаря ви много за това интервю. Ето, че с мен вече е Владимир Димовски, зонален менеджер продажби. За кои зони отговаряте ви? Аз работя в София град и Югозападна България. Добре, разкажете ми малко повече за продуктовата линия, която предлагате. Има толкова много различни продукти. Нека да поговорим за тези, които са най-търсени, например. Във вашата зона специално. София е специфична част от България, където хората разполагат с повече пари и съответно се продават по-скъпите кафета. Тоест в София хората търсят Спетема, Спетема Рагаци, Спетема Холм, това са кафе, за кафемашини, за кафеварки и също така Superiore Gold.
А какви други продукти предлагате като цяло? Може би по-ниския клас в провинцията, предполагам, те са по-търсени, така ли? Да. Кои са продуктите, които най-много са търсени? Да, в страната се продават среден клас кафе, което е Santos и La Vista, и нисък клас кафе, което е Наполи. А добре, кажете ми за новите продукти, които те първо навлизат сега на пазара, доколкото едно пиленце ми почувствам, че някакъв много интересен зелен чай влиза. Чайове с различни инфузии от ябълка, от асхинецея. Какъв е този продукт? Какви са качества? Значи Спетел е специализирано в производството на кафе и съответно е фирмата, която е новатор и водеща в тази категория. Това, което предлагаме на пазар и другите фирми не го произвеждат, е зелено кафе плюс зелено кафе с мента. Зелено кафе с мента. Точно така. Много интересно. А това да не е от тези кафета зелените, от които си отслабва даже. Зеленото кафе е мощен антиоксидант, който помага на тялото да... Забърза метаболизма. Да. Да кажем и да ни подмладим. А ефектът на отслабването вече си зависи от много други неща. Зависи колко кафе пиете. Да. Но два пъти на ден със сигурност помага. Здравословен продукт, 100% натурален. Като зеленото кафе е 100% арабик. Благодаря ви много. Благодаря. И ето с мен вече господин Яник Макуша, собственик на кафе Спатема. Как се роди идеята изобщо за този бизнес? За кафето? Да. В 94-та година, бурни времена, пробвахме най-различни бизнес възможности. Кафето ни допадна много с това, че можеш да прекъсно да измислиш нещо иновативно, можеш да взимаш идеи от по-развити в културата кафе страни, може да се учиш непрекъснато в цял свят. И реално да приложиш усилия, да приложиш своите сърце, да сложиш сърцето си в този бизнес. И тая причина ни допадна като индустрия, в която да творим и да можем да покажем, че в България нещо хубаво може да се получи в кафе. Така, тръгнали сте от един продукт в момента. Колко продукта предлагате? Много. Над 3000 артикула имаме. Изнасяме над 17 държави в Европейския съюз. Почти всички държави в Европейския съюз. Русия, Украина включително. Количествата се увеличават, експортния ни канал добре се развива и се радваме вече се познава се маркет, се познават другите страни, отворихме офис в Турция, отворихме офис в Москва, току-що. Така че се развиваме добре. Тоест, доста добре бих казала, че се развивате, а неминуемо с развитието се отварят и нови работни места. Колко работни места сте отворили на пазара в България? С работните места наистина е много чувствителен момент, защото ние търсим непрекъснато, естествено, кадри, които да могат да се включат успешно в развитието на фирмата. Увеличаваме всеки месец и на нови членове на нашето семейство, ако приеме фирмата като семейство, но става все по-трудно в България да намерим хора, които да могат да се включат в живота на едно предприятие с желание, с усилия, така че да се реализират в фирма. Става все по-трудно. И какво се дължи това според вас, може би? Ами, за съжаление, много млади хора отидоха в Западна Европа. Тук все пак обучението в България, образованието, чувствително спадна след промените. В момента все пак се вдигаме, но образованието все още не е на нивото, на което ние като бизнес бихме искали да вдигаме. Екипът на Cold Fashion ви желая успех във всяко едно бъдещо начинание. Аз ви благодаря за това интервю. Благодаря.